брат от бияч. Първи тая гест е Шиит Гаден продуцира. За мониторите и съседите ми няма мира. Кучките ме гледат и ме искат като мич. За еби пара и слава, и без тях съм пич. С куките е облечен, Air Max са светни. Фрапа не е нужда от вашите съвети. Бегачка черна джама, то усещаш ли се, броу? Оставя точка много, звестен кони, уоу. Остива ми удрят око, убийствен като глок. Звезда си в TikTok, но не си от моя блок. Фрапа казах блок, нямам крайен срок. Не пием сок, не дигам бира, пичи сло на сък кок. Листи химикалка, замених се с лорд. А тя, що ме види, веднага иска сквърт. Нека вика, че съм дърт, ама правя ги да хъркат. Обичам содорари, ниско долу да ми мърт. Стила ми е такъв, какъвто аз го искам. Да го градя, позволение не искам. За рапа не си стискам, казвал съм десетки пъти. Не е мой проблем, че не може да ме побере ума. Стила ми е такъв, какъвто аз го искам. Да го градя, позволение не искам. За рапа не си стискам, казвал съм десетки пъти. Не е мой проблем, че не може да ме побере ума. 16:32 е моята панелка. 16:32 е мястото на сделка. 16:32 е до бетона от полето. От 32 овчета е моето гето. За трак номер 300 отново първа писта. Радвам се, че стимула ми даде гето систа. Смисълта за рап Гаден сутрин се събужда. Да съм в чужите студия вече няма нужда. Всеки мой враг нека да ме мрази, но траковете ми идват на талази. Взривявам чужди бази, баса чупи вази. Много хора са като доносници от Щази. Надалеч от мен държа всички лицемери. А кучката с белезник за легото по-жертяни. Продуцент кога ще ме открие и ще стана топ. За рекорд по най-много песни и ме търсят Геде Боб. Стила ми е такъв, какъвто аз го искам. Да го градя, позволение не искам. За рапа не се стискам, казвал съм десетки пъти. Не е мой проблем, че не може да ме побере ума. Стила ми е такъв,